Те готви къски. Да, но препадай свърши. Добре, карай. Фейнгам! Мразете. Не ми трябва, ще те закъсям. Да. Това съм го приготвил за край на ляв, тъй че... Да. Не! Странен! Apollo Justice! Добре. Перфектно. По-перфектно, отколкото може перфектното да бъде. Не знам какво означава това, но ви го казвам. Тази поредица искам да я направя много дълго време, но никога просто не намирам време. Не обръщайте мен. Това е бързото на Apple Machine на историята. Що го правя, аз? Добре, сейвни. Пускаме набързо, защото не ми трябва това. О, по дяволите, хайде бе! Тъпо нещо. Обжекшн не беше. Ора, вие сте го... Добре. Да, къде ми пише тъпи съобщения? Добре. 100% сигурен сега. Да, това се казва, че мога да го скипна. Така ще скипна и... такова. Ей! Ще скипна и... Крика дия! Майначи! Айде по-бързо, нямам много време. Мале, сега ще тази игра. Така ще правя на witness за момента, защото аз просто... на мен не ми показва, аз просто правя objection. Аз само просто examination слушам. И те трябва да се признавам това. Извинете, ако някой да се напълно, ще трябва да гледате друг ютубър. Хайде по-бързо. Пазя уитнесите Феникс. И знам къде да седи objection. Защото проблема на нещо. Ще говоря така точно. Добре, чакай, къде имахме тези двете? Фей не ги даде. Това беше сърно. Ей, ги даде. Който има нещо тук. Никога аз къде да видиш, че било вече Фей. Тъйто, знам, да. О! Искам да нещо. Извинявам се, не съм надел Христо. Просто извинявам се. Спорно, но просто выполнях като лавиар. А другия като Христо. Христо. What to do? Should I ask Mr. Burns?
I think I've got this one. I think you better do. You know, don't think. You know it. It's not all done. Куда я чакаю? Ты тут рогайся, значит. Давай только elimination. Научи его. Знай его. Направи его. Грешки, лъжи, Феникс раст. Все едно Феникс никога не лъже. И това... Все едно. Феникс никога не лъже. И това аз трябва да го докажа. Защитата може да започне с Cross Examination. Аз съм пианист от късмет. Но трудно ми играя на пианино. Истинската ми работа е да играя срещу клиенти на покер. Ето където ние играхме и се съревновавахме. Там беше на клубът. Там беше най-голямата атракция на клубът. Правилата са лесни. Ние играем игра на покер, използвайки две касета от карти. Това е всичко. Това игра. И нашите клиенти са щастливи. Сега мисля, че така е по-достойно. Аз ще ходя по това. Ако има обжекшен, аз да го правя. И тогава ще има обжекшен. И като ходя по това, аз не съм мисля. What the fuck? Кой ще го чете? Oh no! Моля ти, бе! Моля ти, бе! Аз не си направих последния обжект. Имат contradiction! На тази бутилка има твоите фингърпринтове, Феникс, тъй че... Objection! Ти казваш, че никога не си докосвал Murder Weapon. Тази бутилка от Girls of Soft. Нали? Така каза. Нещо има ли, господин Джестик? Хи-хи-хи. Не. Това е то. Толкова лошо. Нашия нов защитен атърни никога не е учил как да играе четът. Какво има, мистер Пейн? Аз проверих тази бутилка
в лабораторията, както виждате. И тя е покрита с неговите фингърпринтове. О, ясно! Не трябва да викате, господин Грифин. Не мога да викаме точно ние. И ние винаги викаме. По-точно, крещене може да нарани ушите на Джаджа. И нашия кин. Но какво става с парчета от желязо? Как и да е? Какво е толкова странно за фингърпринтовете? Да, това е правилно. Да, те са обикновени. Кой е държал хора наобратно от тази връзка? Не след да се споменава тук. Но кой ще се докаже, че това няма нищо да става като... Други почилка е най-вероятно. Сега да се видим, казва се да на тази почилка. И той после. О, Ковиер! Да, сето е. Не е важно, защото вече доказахме много неща. Да. Ето, как ми ще го отдам? О, телефонът ми. Чакни. Сега ще чекна това. Добре, хора, добре, да продължим. Другия witness. Олгър. Много да не лъжат. И с всяка друга. И тя е читър. Ей, това не е доказано. Това не е възможно. Тя носи фотоапарат. О, това е снимка. Добре, чакай, искам да направя нещо. Моята серия на Apple Justice, когато аз и те играят ще ги нещо по различни начини, защото за да е по-успешно. Тази нощ пациентът попита за сделка да донесе карта за игра. Беше студено. В главата играча играеха техните сърца. Чекайте. Светът играеше с неговите карти на шота му.
тогава... Тогава писаната ръка беше готова. Мислям си, нещо ужасно стана. Тогава човекът You are the victim. Добре, бях сейвнал за това. Не очаквайте, мисля, че беше клонче, странно съм туди. Да. Бабабуй! Четите, ще намаля звука, за да може да чуете само моите апетити. И така ще е по-добре. Госпожите, да, това ще го скипна, защото просто знаете, той е бил ударен, не е бил задушен. Тъй че, Олга, ти тук ще излъга. Голям, мръсен педал. И моят бабабуи да го докара. Млъквай и слушай! Не, това беше досадно. После хърбът, който другия ми. Другия. Холдата ми. Искам да видя нещо. Бабабуй! О, чакай, забравих. Ще взема пеналти. Нормално е. Добре, добре. Бабабуй! О, да, бабабуя беше прав. Виж тази картина. Той няма как винаги да е бил с заключен врат, когато е играл. Защото, като виждате, врата му няма никакви изкривявания, когато е умрял. Иначе главата му ще е надолу, а не да е справена нагоре. О, тя говорила за... Какво? Няма как да е говорила за него и за твоята... Защо я защитаваш? Ти голямо... Феникс! Това не ти помага. Ти пупо-пипи такова. Проблема е... Бабабуй! Shit, не! Не ми пука. Бабабуй! Да, вече ме го обясних това.
хора са деструктиви, новите ми хлебове, кажете ми. Еми добре, Аполо, да продължим. Слушай, чакай, не млъквай, слушай. Млъквай, слушай. Ще да престаш, Арма. Кои чипове са повече? Objection! Покер чиповете са покер чипове. Те нямат нищо миришещо в тях. Те нямат фиши. Те нямат риба там. Те, знаеш какво означава сарказъм? Няма риба там. Апсту теста му. Искам това да го добавя в името теста му, господине. Слушай, махай, слушай! Не. Да. Мислех, че това ще е правилното нещо. Баба-буй! Ти сигурна ли си, че по-големите струват повече? Сигурна ли си, че те струват толкова? И каза, че нашия нов адвокат е малко объркан. Когато погледнеш към картинката, е достатъчно да ти каже кой е спечелил. Само за предпазване, може ли да обясниш проблема? Косиона. Но тогава не адвата. Еми да, Пейн, както тя каза, сега почва с 1500. А общо това би трябвало да прави, че чиповете струват някъде 7000. А ако големите струват по 1000, и двете са грешни. И започващите точки и чиповете. 7000. Джекшън! Но чакай! Давалио... А цената на чиповете не прави никаква разлика. Чакайте малко. Ще пауза. Върнах се, хора. Не отново, бе. Не отново. Хубаво ли беше? Добре, това, което искам да ви кажа е... Пейн. Ако малко че струва 1000, а черните са 100, тогава клиента ми, Феникс, щеше да победи, тъй че той нямаше да има нищо, нямаше да има никаква причина да убива жертвата. Извинете ме сега, хора, но съжалявам. Знам. Типа беше кратък, но трябва да свърши. Обещавам ви! Следващия път! А по-утре продължаваме. Чао!